В Хасково случай на домашно раждане няма. Случвало се само майки от младсинствата да се забавят да отидат в болницата и бебето се ражда в линейката. Раждане вкъщи избирали и такива, които искат да скрият, че са бремени. Тези случаи не са чести. Наистина стана модно да се ражда вкъщи, но в никакъв случай това не е физиологично и здравословно. Защото раждането, това е един огромен риск, както за майката, така и за детето. Нашите прабаби и баби още от 19 век, да не се връщаме и повече във времето назад, дори те са осъзнавали, че когато раждането става, хубаво е около тях все пак да има жена с някаква насоченост, която разбира от раждане. Това е така нареченото бабуване. И аз се очудвам, че има жени в 21 век, които искат да раждат вкъщи. Последният случай на отказ от кръвопреливане в Хасково бил преди 5 години. Тогава, оправдавайки се с вярата си, майка отказала чужда кръв. Някои от жените са отказвали кръвопреливане в първия момент, но след като сме им разяснявали колко е опасно, защото все пак има показания. Ние не прекаляваме с кръвопреливане, малко нисък хемоглобин и да искаме да кръвопреливаме. Общо взето сме ги убеждавали. Повече от 1200 бебета всяка година се раждат в Хасковското родилно отделение. Една от тях е Калина, тя е втора дъщеря за родителите си. В никакъв случай не бих решила да родя вкъщи. Мисля, че това е нещо толкова отговорно да дадеш нов живот. Сега, ако някой решава, че това за него е толкова лесно нещо, аз лично според мен е това нещо толкова трудно. Мен ме е страх да раждам в болница, камо ли пък вкъщи. Като започнат болките, след това вече, според мен, по най-бързия начин човек трябва да иде в болницата, за да бъде в сигурни ръце и да осигури възможно най-добрия старт за живот и на детето си и съответно и най-добрите грижи за себе си. Всяко раждане е рисково, каза още доктор Стефка Христова. По думите и винаги се знае как започва, но никога не се знае как ще завърши раждането. Затова бъдещите майки са задължени дори от закона да гарантират собствения си живот и този на децата си. А това става като се доверят на квалифицирани лекари в специализираните болници.